никога не лъга. Кой е той? Работник неизвестен, как се казва? Има ли значение, той живее? Сеструда си честен и обича между двете смени. Този ти добър човек се труди да направи ните ни щастливи и света. Не иска да учуди, а да сме към него справедливи. Искане на празно. Той следа от себе си оставя, за очите ни не забеляза и не търси по-чисти и слава, а да диша искане на празно. Добър човек ни трябва, за да вдигне стъпканото цвете с искреност, душите ни да радва и да ни прощава греховете. Той живе сред нас почти не види своя делник и в своя ъгъл. Може би пронизан от обиди, но до днеска никога не лъга. Той живе сред нас почти не види своя делник и в своя ъгъл. Може би пронизан от обиди, но до днеска никога не лъга.